ужас. Един ужас. Това е престъпление от към хората. В този апартамент, предполагам, усещате миризмата. Миризмата много добре усещаме още откакто влязохме. Как може да си обясните, как е възможно 30 кучета да бъдат вкарани в такова помещение? Те могат да бъдат вкарани, въпроса как се грижат за тях вътре в това помещение. Добре, как се обяснявате? Кой е позволил 30 кучета да бъдат чипирани? То не е нужно да искаш разрешение от който и да било. Просто са си взели кучетата, са ги вкарали. Това е проблема, че относно чипирането нямаме кой знае колко. Има 5 чипирани. Да, останалите не са. От години. Значи 24-та година на 16 април съм пуснала до общината с подписка от блока. Реакцията беше два пъти идваха екоинспекция. Единия път ми звъннаха да му взема номера, втория път лепнаха бележки и се заминаха. От тогава нищо. Вярно ли е, че когато екоинспекторите са дошли, цитирам, той е започнал да хвърля папки? Не, това беше понеже имам много бързи кредити. Беше дошъл един господин да го изчака отвънка и хвърчаха папки и човека на земята беше. Човека беше на земята. Тежко пострадал ли беше? Не, стана, изтупа се и се тръгна. Тоест, вие 3 сезона траете този човек с всичките 30 кучета и миризмата? Не 3 сезона, много години го траеме, обаче тази зима беше кошмарна. Тази зима много повече лаяха кучетата и много повече кучета се чуваха. Вие как успявате изобщо да се наспите? Питайте ме, кой е спал въобще? Да, и не сме спали, няколко пъти се пробвахме с комши, единия комшия каза да си пием хапчетата и толкова. Ваше куче ли е било, ако може да ми кажете? Вие сте имало куче, изгубила сте го и в момента се намира вътре при него. Ми така предполагам, да, няма къде друга да е. Преди година и половина. Да. Не знае вече какъв е кардиолог, пулмолог, психолог, Анестезиолог. анестезиолог, той има много дипломи. Видяхме му ги снощи. Добре, как един човек с толкова много дипломи, видимо с някакво такова висше образование с гърба си, прави такива неща? Нямам никакво обяснение, при положение, че майката, тя е безпомощна женичка, тя е с някакъв абцес от 2-3 години и в тази мизерия живее. Аз онази вечер, когато вече почнаха много кучетата да лаят, помислих, че я разкъсват. Вярно ли е, че майка му е прибивана или като цяло дърпана? Снощи я ругаеше, да, след като се прибра снощи той, майката явно разказа, че полиция е влизала в къщи и започна да я крещи. Ежедневен тормоз, вечер децата ми и възрастни хора не могат да спят. Единия крак ми изостана и кучето ме захапа, а той въобще не отреагира и аз успях набързо да се прибера. Въобще все едно не бях насреща му. Въобще не ме отрази. Мисля, че няма тук права. Да. Няма дръжка реално. Вие имали ли сте разговори с майка му? Да. И какво ви Майка казва? му каза, нищо, той е голям човек, нищо не мога да направя. Много обича кучетата, животните. Това е. Майка му не съм я виждала няколко години. Преди години сме си говорили, не сме говорили по този въпрос, но от дълго време просто не излиза. Явно жената вече не е в добро здравословно състояние и не знам, И не може да излиза. нямам представа просто.